име, происход, плюс това тук в района Словения, Словакия, Австрия. Аз съм ходил в Германия, имат 4 института за пчеларството. Значи 4 института с по 100 годишна история. Те пчелите просто толкова много са ги направили тая селекция и тия пчелари, които са майкопроизводители, те взимат от тях генетичния материал. Просто там няма съмнение, че карниката са истинска карника, кротка, хигиенична и въобще всички поведения. Затова в Финландия процедират по този начин. Там мурави майки просто не се занимават нито да произвеждат. Избиват се по този начин майките и след това, като решат да правят отводка, си купуват майка. Но в България е грехота. Просто как ще отбуеш маточници, без готови. И затова аз процедирам с тази решетка, понеже тя има много главен другото предимство. Тя разделя пчелите, тия, които са медовите, носят мед, те през нея влизат и отиват, съкръщава се пътя. А тия, които обслужат майката, те вътре явно си имат разпределение, знаете, на дейностите. Те се влизат отдолу и си носят и прашец и всичко за майката. По този начин се съкръщава пътя на пчелите. И особено на слънчогледа, всеки един вход е отворен, защото големите жеги, за да няма струпване на пчели. Но това е много важно. И ето една идея, как е най-простата. Слагате се между двата корпуса обикновена ханеманова решетка. И ето една летва, като най-важно е това да е 1 см, да не е повече. И просто натигате и слагате. И се получава горен ход, надхът, значи тук стои ханемановата и тия летвички всъщност затискат ханемановата. И ето получава се отвор над ханемановата решетка и по този начин пчелите се разпределят. Това нещо е използвано във всички системи. Ето, примерно, да дам благ, отгоре магазин, отгоре втори магазин, защото, представете се, от масите слагам 3 магазина. Колко дълго сняга трябва да минат пчелите, които носят меда, за да се качат горе. Знаете, пашите някой път са краткотрайни, пчелите бързат, така че пробвайте, това е много удачно и много полезно за пчелите. Като предимството на Фарадо може да ги разделим на две. До сега говорих само за пчелите, другите предимства са за пчелара. Значи едното предимство е, че са много лекички. Всъщност работите само с магазини. Не говоря за стилоподни, за дървени. Работите само с магазини при повече кошери. Знаете, един колега беше сметал колко тона е прехвърлил, защото трябва да свалиш капака, 2-3 магазина, после да ги върнеш, докато стигнеш до плодника. И наистина се прехвърлят тонове, килограми. Така че не е без значение. И това всеки ден, при който се занимава само с кошери. Другото предимство е, че понеже е ниска рамката, вече като се очаква меда, дори малка паша да има краткотрайна, ще има мед какво да изцентрофугира. При една лангстротова рамка меда го пръскат навсякъде и там не може да се стоков мед да се извади. А другото предимство е за пчелите, това е американците ли, там кой го измислил, това е медовата шапка. Както са казали, това е откритието на 20 век за пчеларството, дава развитието на много силни семейства. И да продължим развитието на цикъла, който е. След като извадите меда, се връщат в изходното положение, както беше. Отдолу двата магазина, които им центрофугира меда. Пилото го слагате предпоследния отгоре надолу и отгоре пак да е тая медова шапка, медовия резерв, който цяла година си стои
и трябва да го поддържате и вече есента, ако има по-малко, наливате повече сироп, именно да попълни запаса. Тук винаги трябва да е пълно. В долния корпус, където е семейството, отляво отясно също да има. Ако има някаква крайна паша, магазините са били отгоре, слагате ги отдолу, този мед си го прибира късния мед. Като през есеното откранване трябва да внимавате да не остане слънчогледов мед или манов мед. Манов е ясен, но слънчогледов е много, особено млади пчелари грешат, защото той кристализира по-късно и всъщност е смърт за пчелите. Като същия ефект се получава от фалшив инвентиран сироп. Значи много трябва да внимавате такъв, да не се подвеждате по цената. Винаги с колеги говорете мненията за фирми производителки, домашно приготвен инвентиран сироп, то там е химична реакция, не е просто бъркане и почва, примерно, поставите една туба, на дъното почва кристализация, това също става в рамките и всъщност зимата, когато е най-важно, защото той инвентирания, той стои като акация в мед, като смола. Той като желе вътре, той не кристализира в килийките, пчелите само разпечатват и го консумират. Докато от този фалшивия, той става като слънчогледов мед и по-твърд, като рапица става. И всъщност пчелите загиват. Оля, сваляш разпечатаните рамки до корпуса. Да. Ги съмрееш до дъно. Не се ли привличат пчели от другите кошери? Значи след пашата винаги връщаш отгоре, като нормално. А след центрофугирането. Отгоре се връщат след центрофугирането, за да може, ако има къщ, първо да ги оберат и след това, ако има някаква паша, както в Плевен имаше едни късни дъждове август месец, толкова ароматен от ливадите меда и го отваряш първо, много осезаемо беше, аз работя с найлона, като дигна найлона, то направо те удра една миризма на билки, уникален мед събраха и така че се получи есента, центрофугират късно меда и изпробвах тая вилица, обратната вилица, аз съм качил и видео. И изпробвах вилицата и извадих късен мед, червен на цвят. И вече, когато вече ясно, че е приключило, тогава се сваля долу и се конфигурира за зимата. Една като си не бите слънчогледо? След това трябва инверт за зимните запаси. Иначе не само за зимите. След слънчогледа веднага трябва да се подават по-малки дози, за да не спре яйценосенето на майка, защото има доста време до зимата, за да може да се поддържа едно ниво. Тук е този Фараров с тази медова резерва отгоре. Майката си взима оттам, ако не се дава. И то се вижда, че олеква. Но тогава със сигурност няма паша и трябва да се, за да тия зимните пчели да се заложат от майката. Извинявайте, значи от медовата шапка мед не се вади изобщо. Изобщо не се. По времето на пашата майката е долу, медовата шапка е отгоре. Винаги стои, да. Но от нея мед не вадим, вадим от нея нагоре. Тях питише центрофугиране. Точно така, да. А няма ли опасност да се качи от медовата шапка, да качат и вверх нагоре? Не се ли смесва? Няма. Значи пчелата като реката, реката винаги надолу, пчелата няма да прехвърля два пъти, Няма така... Тя си той си е запечатан, няма. Може би първо ще напълнят него и тогава ще продължат нагоре. Медовата шапка, която е на втора позиция. Както говорим, долу е майката, втора е шапката. Затова шапката винаги трябва да е пълна с мед, да. За да не губиш там да слагат акация. Именно тя като е пълна, веднага, значи долу е майката, тук е пълната шапка. Веднага слагат, когато се люпи пилото тук. Ако заложат мантовинки там горе и излезе майка? Много по-добре, ти готов рояк, Това, което е другото, на тия дупки, които са, по този начин, това е интересно, как правя с отводките. Тук отдолу бърка и взимам пилото. И както
тук споменахте, ако има зряло пило и си подреждам в един магазин, колкото искам, нали, или поръчка, ако има на отводките, 3-4 рамки и го слагам отгоре. Над всичките пчели. Майката е блокирана. Тръсквам пчелите, избирам си пилото и празни рамки слагам. Другото го допълвам с не празни. Слагам пило, примерно 2 пило, 2 мети прашец и допълвам с празни основи. Майката е блокирана с канемановата и го слагате отгоре с притеснение. Той веднага си дръпне тия пчели, които си обслужат, примерно запечатват пилото, хранят го и веднага се напълва с пчели. Когато дойде майката, или вие се произведете, както е найлона отгоре, слагам найлона плътно и обръщам дупката назад. По този начин всъщност това напълно го изолирате от основното семейство. Пчелите летящите идват, тук няма вече дупка, те се въртат и влизат отдолу. Те са старите летящите. А вътре си остават млади пчели и по-малко. И след 4-5 часа вече придава майка. Те я приемат, нали, в килийката. И това е интересно, че аз ги предавам с тия поклопачетата. Много съм експериментирал. Значи, до миналата година в килийките, които се купува майката, махах съпътстващите пчели. Оставам само майката. Обаче пак имаше, аз като вземам по 50 майки, аз основно правя отводки, 2-3 майки да не ги приемат, някой път храната е много твърда, не могат да освободят, защото тук все пак остават малко пчели, не е, нали, голямо семейство. Храната не мога да ги гледам на другия ден и майките умират, нали, по 20 лева, нали, все пак бърка се в джоба, както казвам. Затова трябва да е 100% да ги приемат с тия похлопаци, които са едни пластмасови. Значи от една рамка от тия, които са бъдещата отводка, махам всички пчели, настрани се слагам на капака на колата, слагам си булото и бъркам клетката, която е с майката. Освобождаваш и стръскам майката върху питата и вече я захлупвам. Като именно тук е интересно да споделя опит, че при това, като се пъхна ръката в пулото и като освобода майката, вижда се реакциите, поведението на майките, на различните майки. Това в Финландия, като съм го правил, там тия бъкфаста, те са много коротки, те са направо като агънце, не викам. Тя изтръскаше и тя стои и лекичко така. Докато нашите тук, те са като някакви кучета. Македонки. Луди. Те направо ще скъсат мрежата, всичко се набива на мрежата, нали, да бягат, все едно, че са. И после, нали, след като съм изтръскал, я гона да я върна обратно в килийката. И затова някой път ги пръскам с вода. Полуверазато самата клетка и изтръскам вече да не са толкова бързи. Захлупваме с това похлопаче и я слагам, като гледам да захлупа, да има малко пило и празни килийки. Майка вече почва да носи на празните килийки и другите като се родят, те си я приемат нея, така на 100% се приема майка. Тоест, вие сте го отделили с найлона, в този магазин има място. Нали, при много кошери нямате време, той има място, къде да се развива. Някой път, когато се забавя, те пробиват под този похлопак бочната пита и освобождават майката. Като се забавиш, нали, то няма в природата, няма, те си искат, нали, майка. Така че семейството се развива. И когато решите вече какво да правите, примерно ако е за продаване, идва клиента, прехвърляте, нали, рамки, вече има повече пчели, му стръсквате още пчели. Ако пък искате да се увеличавате, взимате дъно капак, слагате го това цялото и ето ви, нали, продължава много семейство. Затова тия дупки са много важни на всеки един корпус. Така е най-лесен начин за правене на отводки. Но в Финландия, ако няма това, защото там всичко е малко наобратно, понеже сезонът е много къс, само един месец, и въпреки това съм казал други лекции, вадат по 120 кг от коша. Там правят отводки преди пашата.
Значи, защото пашата е юни месец, края на май идват майките, както са тук от Южна Европа, и то няма вече нищо общо с фараване. Там Лангстрот гледат. Той зимува на един корпус само. Там е по-просто някакси, и затова така се гледат лесно хиляди кошери. На един корпус зимува. По много причини, практически. Първо на 2-3 корпуса, там са едни велици, ни снегове, нали, гаранция ще ги обърнат на един кошер. Тотално всичко е затрупано с сняг. Той голямото дъно, той си диша. Няма. Значи зимува на един корпус Лангстрот, пчеларите минават и слагат втория корпус. Именно тук вече се следи, ако майката е добра, не е за смяна, семейството, тя се качва и осеменява втория корпус. Именно пчеларите, като дойдат майките, минават и само като надигне, ако то горния няма пчели, значи майката не става. Там няма едногодишна маркова майка, няма. То не е напълнила, значи не става. Именно то, който не е напълнил, вече то е само един корпус пчели, малко пчели и майката лесно се намира. Там всички са маркирани, не са с фломастера, с цяла Европа ги продават с едни номерца, които са. Опали, да. Лесно се намирам, няма такава майка да се изтрия маркера, примерно такива работи. Що на един корпус малко пчели и тогава се отменя майката. А той, който е направил 2 Лангстрота, слага се канемановата и след 3 дена корпуса, където няма майката, взима се дъно капак, майката, това се прави преди паша. Да се увеличат семейството. Така че там при тях тая дупка, те въобще... А в същото време не стават като нашите големи корпуси. Максимум на 3 Лангстрота. И като сложат тая противороева между над първия корпус, т.е. разстоянието имаш 2 Лангстрота, не е много голямо. Така че те не ползват, те не правят отводки по този начин. Но за нашите условия, така съм го. Защото аз имам 8 рамкови Лангстрот, те стават по 5 корпуса, много силни семейства. А там вадят по 120 кг, понеже кошерите те са в симбиоза с околната среда. Значи, за да дойде меда, той е нектар. Ето свързано е с растенията. А растенията пък, то там нектар е фотосинтеза. А именно свързано с слънцето и водата. И температурата, знаете, това, което е на околната среда, знаете акацията, колко е чувствителна, дъждове и малко температура. В Финландия се получават, може да е 1 месец, обаче идеалните условия за пчеларство. Но това е юг, където аз бях около морето вече, нагоре Лапландия, там само мечки. Значи получава се перфектното, 25 градуса, повече не минава. Няма се проблеми с мечките, да им обръщат кошерите? Имаше и на нашите пчелини и да ви кажа така как сме работили с страх. Няма бързаш ли? Отиваме на един пчелиник и виждаме това кошера бутнат и почваме дървото ли е паднало, така следи, гледаме и се колебаем. Обаче на втория съседен пчелин пак бутнати и вече върху капака, така както са ногтите. Вече тук и намираш следика, тя така издърпала, тя тъпчела, тя почва да яде, тъпче, докато е нападнат и бяга просто. Виждаш следите от мечка и айде пътя. Обаче ето, веднага как е организирано обществото, шефа се обажда до ловното дружество, казва, че има проблем с пчелините. След 3 дена дойде, колко са пчелините, на едно пале дойдоха тия електронните пастири. Безплатно, държавата там е организирана. Виж как се защитя. И веднага след това набиваме коловете с акумулатора, електронна ограда, електрическа ограда. Разрешение веднага да. Тук е кучо. Така че има зимата като огладен, тук има проблем с калвачи, там с мишка, с мечки.
120 кг вал, значи температурата е 25 градуса и всеки ден вали. Обаче то там е много на север, нямат гърмотевици и такова рами. Вали си, може да тече слънце, то си вали и просто земята не може да попие водата толкова много. И другото, което е, нали, това казах фотосинтеза, то е, че там се мръква в 12 часа и слънцето изгрява в 3. Белите нощи. Да, в 3 часа, т.е. като станеш 7 сутрин, слънцето е като тук в един, толкова е високо слънце. Тоест, те пчелите си излизат като тук в 8 часа, когато вече е топличко. Обаче растенията вече започва фотосинтезата през нощта. Тоест, нектара тече от цветята. Само трябва да го събира, да? И другото тук път човешкия фактор, там са маняци на екологичния, биологичен начин на живот. Никакви химикали, никакви толове. След като това е един показател, има цели поляни и ливади с бухарчета. Значи бухарчето е много нежно, малко да има нещо от пестициди, то не може въобще да порасне. И при тях се явява първа паша за прашец, както при нас е рапицата. И търсихме, където има ливади от бухарчета и там местихме кошери, които са в горите, а там горите са като на шипката. Има големи борове, нали, са разположени на малки полянки, такива кошерите, но без чувствителност оставаха, ако нямаше, то естествено, като няма прашец, където няма бухарчета. И там фондовете са по друг начин. Значи пчеларството никакви субсидии не взима, защото то е много слабо. То е повечето любителско. Но на земеделците им дават субсидии да не обработват земята, да остават за ливада, като има задължение да ги косят. И това, което, нали, бухарчето има една детелина северна, това, което косят, го дават на краварите безплатно, защото те вече са взели, нали, субсидиите. Всичко е навързано и ефектът, че природата е много чиста и съответно е затова и такива добиви. Значи. Температура, влажност, няма химикали. Тук при нас проблема с кражбите е номер 1 и втория проблем е проблема с отравянето. Поне в Плевенско. Това са двата големи проблеми на пчеларството. Вече има и други проблеми. Нали, бяха се захванали организаторите. Добре, че се отказаха, нали, да променят закона там и така нататък. Има много проблеми в пчеларството, но тия са кражбите. Без кражбите всъщност не може да се изнесат кошерите далече от пашата и после пчелара се е мъчил толкова, знаете, развива и семейството и като мине самолета, край. Ами това е. Сега така няма ли някакъв проблем в пиланците сега, като нямат почти никъде такива отвори с търтеите отвори? И особено ако има няма норещи. Като не прави майска да блокира търти. Да, това е точно добър въпрос. Търтеите тук, като отвориш, те стоят горе на Ханимановата, защото тук е светло. Главички. Обаче, предполага се, че ги гледаш на 10 дена. Тъкмо това ще трябва да питам, колко често ги преглеждаме и целият сезон ли стои този вариант или само за когато е роевия период? След роевия се слага и стои до края, до есента. Цялото лято долен вход няма под първи корпус? Значи, първо се слага и се затваря. Така. След това се стои и се отваря отдолу само. И така стои отворен долен, отворен горен, при Плевен отворени всичките. След като премине роевия период. След като премине само за роевия период е затворен най-отдолу. Да. Но аз не ги затварям, нали, защото бъркам си тук и си отбирам хубави маточници и ги слагам горе. Да си правя, нали, майки. Обводка направо. Значи, по този начин направим
от тук се избират рамки с хубави маточници, слагат се горе. Тогава не е нужно да го отделяте с найлон. Между майката и последния, то се явява пети. Да. Има много голямо разстояние, плюс това, нали, ханемановата. Да се издупи майката, те не ги убиват, нали, тук горе. Така че си работят две майки един, нали, случай. Вече когато се издупи майката, тогава може да отделите, да е самостоятелно. Но да, с търтиите, ако е затворено долу, те чакат тук на светлото. И ако минат 10 дена, вече почват да умират. Нали. Но то трябва да се преглеждат на 10 дена. Нали, тук нещо, ако трябва да въртиш и надигаш и гледаш долу, какво е положението. Само надигнеш и те излитат като вертолети гръмчета. Нищо за търпението в лаборатория? Еми, химикали, който иска. Но, нали, по Фейсбук, по... Тут стария ми се отгоре стои. Не се подменя за по-години. Рано отгоре. Те го консумират. Това не стои, нали? Всички да не го бутат. Трябва да се То там именно... чатат слад между тива да помагат. Си удареше да Не, те си взимат от него. Ти си взима сама. Все пак ако застои нещо... Не, от него... Давате го на отводките ли правиш? Да, точно. От него взимам отводките, нали, за да опреснявам рана. Да, опреснявам. Не за да опреснявам меда, защото отводките, тази отводка, нали, тя има нужда от мед, затова от тук взимам. Може да се завърти. Да, и накрая, което е, от тия магазини, в единия магазин избирате най-черните рамки и ги претопявате. А само единия корпус не е много малък за пол. Точно това нали казах, че много се очудват, но не един. Зависи от майката, говорим за 10 рамки. Ако майката е напориста, млада, те изчистват и 10 рамки, съм имал случай с пиво. А 10 магазини се явяват на 5 дамблат, което въобще не е. И то от летва до летва има пиво. Така че не е малко, нали. Всъщност се прави на теория това, което дамблата ограничават майката с изолатори някои. Всъщност тук се получава корпус изолатори. Но се дава възможност на майката, като има желание да носи на 10 рамки, което е 5 дамблат. Ама лампото така чала са. Ханемано на първия корпус. Точно така. Преди изпредират паршеца, когато има... По принцип е отдолу, от кълбото на нея. Някой път поизират взяват паршеца. Да, някой път, още в пролетта, ако има повече паршет, нали, тук е медлата, кълбото, тук долу има паршет. Като е затворено отдолу перилско озеро, защото примерно меда, къде е точно на пилото паршеца, къде е отива. И тук ето е старото пиво. Значи майката, медовата шапка, старото пиво. Там да слагат паршеца. Да. И именно това, което аз правя при центрофугирането, винаги отделям тия, които някой има много прашет. Те трябва за отводките. Винаги, защото то вече не е прашечният пергър, той е много ценен тия рамки, които са. Аз нямам примерно такъв случай, имаше по-шередито отдолу, целият корпус отдолу беше хвален. Има такива случаи. В природата много прашет изведнъж и те го слагат. Значи ти са сепарали рамки с тези. Да. Това е идеално за отводки. Незаменими са. Тия рамки са безценни просто. А противороева техника за ядера, това ли ползва? Да. Само се върнем пак на парара. След като сме изцентрофугирали, да повторим пак какво правим. Долу е майката с ханеманова решетка, горе е медовия, който не сме пипали, центрофугираме нагоре, каквото има. Да. Така, изцентрофугираме ги. И ги връщаме. Така, да почистваме. Да. И после как ще ги подредим, нали? Чакайте следващата паша. Тук има едно отклонение, следващата паша. Тогава трябва да дадем на майката още един магазин. Значи всъщност над майката слагаме един от тия екстрофугираните. Празните, така. Да.
и е добре да сложите основи, нали? Защото това е, че сега гнездото да е подменено. Всъщност майката и давате място. Тая канеманова с отвора и медовата шапка тук, нали? Ето тая комбинация. Това е преди слънчогледа може да го направим. След акацията. За да може слънчогледа вече тя дига, получава пак 2 магазина с пило. Отгоре се стоят, значи, 2 магазина. Старото пило давате един възможност, медовата шапка и другите 2 магазина стоят отгоре. И ако трябваше да завъртим тези долни, То няма да има време. Няма. Да. Но то е достатъчно. Именно това е, че тук от летва до летва е пилото. Като обем един, колкото да дам блато. Да. Но от летва до летва, а тук през това и казах, много често от случаите и 10 рамки с пило. Тя майката напира и те са ги изчистили и веднага като сложите празния, тя се качва горе. И вече получавате 2 с пило, което е много пило. Но пак през основа. Добре, за да се опресни семейството. С елодиера слепа капсията поправи, слагате ли втори корпус? За кое? Елодиера слепа капсията слагате ли така втори корпус или не остават си долу само на първи майката? И зависи от майката. Ако е по-силна, добре снасена, слагате втори. И канемановата на втори. На втори, да. И от трети отгоре. Значи от майките трябва да се върнем на 3 неща, нали, има пчеларството, което постоянно трябва като постулати. Това е майката, нейното качество, възрастта, другото е лекарствата и третото е храната. Значи храните, ето вече сме отворен пазар, виждате тук на изложението, какво ли няма, вече трябва да избирате. Другото е за лекарствата, също отворен пазар, но не чак до толкова отворен. Значи някои лекарства са лицензирани, други са много популярни станаха, които не са регистрирани, как там да ги наречем. Това е големия минус в България, че няма научно звено, няма институт и така забелязвам, че хората от безпомощност вече се чуват какво да правят и залитват с някакви, с чесън на прах, с отварят люти чушки, което е някакво връщане 100 години назад, да го кажем. Именно защото няма, тук трябва някой научен работник да се намеси. И аз казвам, че това не е добре с тия бавени рецепти, да ги наречем, защото примерно тази и друга и накрая остава една рецепта, казвам да се запали тамян и да почне да се молим. Но, значи във всеки район има някои пчелари, които не приказват много, нямат никаква смъртност и се увеличават пчелните семейства. Значи към тях трябва да се прикрепите и да разберете с какви химикали третират. Без химия няма успешно пчеларство. Като те са по някакъв начин са хванали най-удачния препарат, с който да третират и оттам, както знаете, има 20 вида микроби вътре в кошера, които са вредни, микроорганизми да го наречем. Като кърлежа той всъщност не убива пчелите, той ги отслабва. И вече той семейството става податливо на всички останали, като най-разпространените са спорите на ноземата, двата вида нозема, но и всички другите, варовито пило или там са други плесени спори. 20 вида са, само трябва да отслабне малко семейството и веднага става податливо. Така че с чесън няма да стане. Трябва някаква химия. Вече има интернет, има колеги ходят по чужбина, носят информацията, така че само трябва и пак да пробвате всичко. И това, което сега ви обясних, отделете там 5-6 кошера, пробвайте с тая бутилорола, така наречена, а то всъщност е един горен ход, за да видите реакцията.
се хванете за вашите пчели. Слушало ли се долу да убият майката с тази техника? Какви воеват? Малите майки са. Старата тя убива малите. Намирал съм по 5-6 мали майки, което е грехота, нали? И вече си ги използвам си маточниците. Значи, ако ги прегледате, ако случайно са случили някакъв малък някъде да не видели, Да. трябва да просто Значи, да. някой път отварям долу и избирам си маточници. Някой път точно се люпат и навсякъде по всички рамки майки тичат, пеят. И вече това не е една облака. Навсякъде хвърляш в рамки, защото те са хубави майки, млади. Така че... Други въпроси? Да, дайте една идея. Направил съм 20 магазина. Как ще тръгнем? Значи ще сложим да градят, ама нищо няма да градим. Как може да тръгнем? Макар че имаме от други семейства, може да ползвам такива рамки магазини. Дайте една идея, как по-лесно да тръгнем. Един начин между да дам батовете да се сложат в средата магазините, майката да ги осемени. Дори 2-3 са достатъчни, да ги вземеш и да стръскаш всички пчели. А другото е да се стесни да дам блата. Стесниш го на 5 рамки и тя майката се кача, отхранваш и майката се кача в магазина. И вече от магазина го взимаш. Това са двата начина. Там изрязване на пики и такива рамки, това време, загуба с и пия. Други въпроси? Казахте, че повече сте пътували яде различни типове. Какво мислите за тези пчеларски павилиони? Мислите ли сте имали опит тогава? Да, това е най-доброто и аз тази година това ми е план да направя. Понеже е защитено от околната Дори да не са повидисани кошери и такова. Да, няма нужда вътре покрив, нали? Защото миналата година имаше един късен сняг, който върна с един месец назад цялото семейство. И как е развитието в тези? Не знам, сега ще... Това ми е... Видяли ли сте някъде опит някакъв на тези нещо? Еми, в Словения и всички са така, нали? Обаче те там ги вадат от западни рамки, което пък е много по-добро. Аз ще направя обикновено фургон вътре с тия кошери. Да. Но то е удобно за подвижно, аз не на подвижно, просто да се стоят, да са изолирани от... Да. Като то там, ако в двора, примерно, станат някакви минус 20-25,